Защо е важно екологичното образование и възпитание за нашите деца? Екологичното образование е не просто модна тенденция, но неотменна част от учебния процес, който трябва да се осъществява както в училище, така и у дома. Това е нашата отговорност като възрастни да предадем на децата познание и уважение към околната среда, от която зависим. Защо е важно децата да развиват осъзнатост по отношение на екологията? Нашият свят се сблъсква с много екологични предизвикателства – климатични промени, загуба на биоразнообразие, застрашени екосистеми, замърсяване на почва, води и въздух. Затова да учим децата да прилагат принципи и практики за опазване на природата е жизнено важно, за да гарантираме устойчиво бъдеще. Каква е ролята на родителите? Давайте личен пример. Използвайте многократни опаковки, рециклирайте и избягвайте излишните отпадъци. Не купувайте излишни продукти, особено пластмасови. Предпочитайте изделия от стъкло или рециклирани суровини. Говорете открито с децата за значимостта на природата и действията, които можем да предприемем за нейната защита. Провокирайте интереса им към природата, като провеждате семейни разходки в нея, градински дейности или засаждане на дървета. Каква е ролята на учителите? Интегрирайте екологичните теми в учебния план. Това не означава просто добавяне на лекции за климатични промени или рециклиране, а използване на практически методи и интерактивни уроци, които да превърнат знанието в действие. Например, математиката може да изследва статистиката за загубата на биоразнообразие, литературата може да анализира произведения, които разглеждат човешкото взаимодействие с природата, а химията да обясни процесите на замърсяване на въздуха и водата. Съчетавайте теорията с практиката. Учениците не само ще разберат екологичните проблеми, но и ще научат как да приемат информирани решения и действия в своя живот. Организирайте извънкласни дейности, като почистване на района, засаждане на дървета или екскурзии до природни паркове. Обсъждайте актуални екологични теми в клас и насърчете децата да търсят решения и да бъдат активни участници в промяната. В заключение, можем да кажем, че екологичното образование и възпитание са процеси, които изискват съвместни усилия. Нека работим заедно като родители и учители, за да възпитаме поколение, което уважава, обича и защитава природата, в която живее. Този видеоклип е изготвен с финансовата подкрепа на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони в изпълнение на административен договор номер BG 06 RDNP 001 19 443 0001 от 9 септември 2021 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка 19.2.323 развитие и популяризиране на териториалната идентичност от стратегия за водено от общностите местно развитие на Сдружение Микразлог под мярка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на мярка 19 водено от общностите местно развитие от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година.